Хей хора тук! Ако някога ви се е случвало да обръщате мебели, докато търсите треска в ключовете си за колата, ще знаете колко лесно е да изгубите нещо. Може би сте загубили телефона си, портфейла си или желанието си за живот, но от всичко това най-голямата мистерия е как така загубихме 1 милиард години история. Това е много по-сериозно, отколкото когато намерихте ключовете си в панера за хляб. защото има колосално празно петно в миналото на нашата планета и никой не е съвсем сигурен къде да го търсим. Милиард години е почти една четвърт от съществуването на Земята, а съществува точно такава празнина от 1 милиард години в каменелостите, която геолозите наричат голямото несъответствие. Приятели, за да може канала ми да расте и да достига до все повече хора, излишно е да ви казвам какво трябва да се направи, но ще го сторя. Абонирайте се като цъкнете на бутона subscribe. Когато отбележите камбанката, пък можете да гледате всички нови видеа, които качвам първи и преди всички останали. Ако това съдържание ви допада, не забравяйте да цъкате и лайк бутона, за да може още повече хора да му се наслаждават. Без вашата помощ не бих се справил с това начинание. Благодаря ви! Нека копаем малко по-надълбоко. Ако сега изтичате навън и започнете да копаете, ще разкриете по-стари слоеве колкото по-дълбоко отиват. Първо ще намерите касета на Лепа Брена от 90-те, може би диско топка от 70-те, но в крайна сметка ще изкопаете някои римски монети и други разнообразни артефакти. А защо тези предмети потъват по-дълбоко в земята с течение на времето? Земната повърхност непрекъснато е посипвана с фини частици, като пясък и прах. Тази отайка се натрупва в агонизиращо бавен процес, наречен отлагане, след което в друг процес, наречен циментация, тези минерални частици постепенно се свързват заедно няколко милиона години по-късно и се образува седиментна скала. Този процес се повтаря отново и отново, докато земята под краката ви стане с милиони слоеве, направени в продължение на милиони години и нито един от тях не съдържа яйчен крем. Каква трагедия! Но по време на цялото това отаяване и циментиране, животните правят обичайния си парти трик – да умират. Всички меки къщета се разлагат, но понякога по-твърдите парчета като кости, черупка и обвивка се покриват с прах. Бавно се поддават на отаяването, като по този начин се затварят в скалата. С течение на времето водата прониква в тази скалиста гробница, като разтваря биологичните останки в нея в крайна сметка. Минералите запълват тази празнота и образуват каменеост, която разбира се е просто скална реплика, на съществото, което някога е живяло там, което е важно, въпреки че тази вкаменелост е замръзнала във времето. Тези натрупвания и артефакти ни помагат да формираме нашето разбиране за историята на планетата и как самия живот се е появил чрез изучаване на последователността на седиментните скали и слоевете. Често различните слоеве, наречени пластове, са ясни и отчетливи, като всеки от тях разкрива нещо уникално за епохата, която е образуван. Невероятното забавление за изучаване на пластовете, което се нарича стратиграфия и един от нейните ръководни принципи е законът за суперпозицията, който гласи, че ако не е нарушен колкото по-низко в скалния слой навлизаме, толкова по-стари скалища намираме. Когато гледате напречно сечение на тези геоложки формации, получавате доста ясна картина на изтичането на времето. Но за съжаление, историята не е толкова предсказуема, докато новите слоеве от седиментни скали се образуват на едно място, на друго условията могат да се променят и отаяването просто спира. Вятърът и водната ерозия помагат да преместят частиците другаде. Ефективно изтриване на част от геоложките записи. След известно време отаяването може да се възобнови на това място. Но тези временни прекъсвания завинаги ще останат празнина в този скален запис. И понякога тази празнина, наречена прекъсване, може да бъде дълга милиони години. Това е като да натиснете пауза, превъртите назад и след това да запишете отново. Така при много дълъг разговор в финалния запис ще има липсващи части, които са невъзстановими. И ако тези части са на разделна част към смисъла на споменатия разговор, тогава цялото нещо вече няма да има никакъв смисъл. Когато се случат тези прекъсвания, това създава забележима разлика в цвета и текстурата на новата скала която се намира отгоре. Геолозите наричат тези характеристики несъответствие. Датчанинът Нил Стинсен, смятан за баща на стратиграфията, е човекът, който първи скицира несъответствието през 1669 година. Но шотландски фермер на име Джеймс Хътън открива първото значително несъответствие. Докато се разхожда близо до Сикър Пойнт в Шотландия през 1787 година, той забелязва поразителна разлика между долните и горните скални образования. И за това той измислил име на това несъответствие. Несъответствие на Хътън. Ако това има ви звучи малко грубо, защото не сте наистина сигурни, добре дошли в клуба. Така или иначе, сивкавият долен слой скала е съставен от дълбоко морски отлагания от преди около 425 милиона години. Но червеникавият горен слой е бил отложен от реки и потоци преди около 345 милиона години което е пауза от около 80 милиона години. На фона на това откритие Хътън помогнал за разработването на някои основни теории за движението на тектоничните плочи и силите, които оформят лицето на Земята. Някои геолози наричат Сикър Point геоложко светилище, което ви казва колко невероятно странни са всъщност тези формации. Но най-необичайното несъответствие е открито през 1869 г., когато Джон Уесли Пауъл наблюдава странна могила. Докато пресича големия каньон, забелязал вертикална скална формация, която се сблъсква с хоризонтални формации. Насочван от върховната креативност на неговите предшественици, той я нарекал просто несъответствие на Пауъл. Но от тогава е по-често наричано великото несъответствие на Пауъл и има две значими причини, поради които заслужава да се нарече голямо. Първо, несъответствието всъщност обхваща цял континент – простиращо се през Лауренция, което е името на древното сърце на Северна Америка. Второ, много други несъответствия са били открити по света в този момент, но те представляват най-вече малки празнини на планетарен мащаб. Може би десетки милиони години, но най-малката времева разлика в голямото несъответствие е скромните 250 милиона години, а най-големата е над милиард и 200 милиона години. Точно това липсващо парче от праисторическия пай, поставено между тези две невзрачни скални образования, представляват 1,2 милиарда години липсваща история и ние нямаме представа къде е отишла. Но има много повече в тази странност на скалите. След голямото несъответствие на Пауъл, още няколко образования са открити по целия свят, които имат същия период от време, изваден от техните досиета. Ние колективно ги наричаме голямото несъответствие – това е мистерия, която обхваща цялата планета и над 1 милиард години липсващо знание. Вземете примера с Гранд Каньон. Тук 525 милионната камбрийска ера Тапия стои плътно над 1,7 милиарда години нови скали, датиращи от предкамбрийската епоха. Както казах, времева разлика от 1,2 милиарда години. Отиваме към платото Озърк в Мисури, където виждаме подобна гледка. Пясъчник на 500 милиона години седи подозрително над гранит на 1,4 милиарда години, което е 900 милиона години пауза. Но какво по дяволите става тук? Добре, някой предложиха теория, която да обясни голямото несъответствие и тя се нарича теория за земната снежна топка. Тя се отнася до времето на криогенния период преди около 650 милиона години, когато се е смятало, че земната повърхност е покрита следници и ледени покривки като гигантска снежна топка. Ледниците са способни да причинят ерозия в огромен мащаб, докато се стопяват и е изчислено, че те всички са отдалечени на 2 до 3 мили от повърхността на Земята. А сега, помните ли, че казах, че по-младите скали, които седят на върха на голямото несъответствие по целия свят – Датират от период, наречен Камбрийски период. Какво е наистина интересното тук? Че Камбрийският период е бил, когато се е случила най-голямата експлозия на живот в историята на нашата планета. По време на малка времева линия от само 11 милиона години. Първоначалните предци на почти всички форми на живот, които в момента познаваме, са се появили тогава. Това е, например, когато рибата се е появила за първи път. Имало е живот и преди това събитие със сигурност, но този кратък прозорец бил, когато майката природа изпила един редбул Измъркала малко кокаин и натиснала големия бутон на еволюцията. А какво общо има всичко това с теорията за снежната топка? Когато всички тези ледници започнали да се потапят в океана, те отложили огромни количества богати на хранителни вещества, минерали във водата. Като теорията гласи, че те са отговорни за го разпоменатата експлозия на живот. Над 1 милиард години седиментна скала току-що е заличена от лицето на планетата от ледници. Те се потопили в развъдника на еволюцията океана, където многото минерали, съдържащи се в него, действали като катализатор за живота, какъвто го познаваме днес. И в крайна сметка изглежда, че сме загубили милиард години история за дивана. Само дето въпросният диван се оказва дъното на океана. Но теорията за снежната топка земя си остава. Тя е поставена на дневен ред едва през 1998 година от доктор Пол Хофман, и ако питате мен, две десетилетия не изглеждат достатъчно време, за да обяснят окончателно един милиард години липсваща история. Може би някой ден нови техники или технологии ще разтълсят света на геологията и ще ни позволят да запълним повече от липсващите празнини в нашата много дълга, но и много празна историческа книга. Но до тогава голямото несъответствие ще остане голяма мистерия. Приятели, това видео съдържание достига до вас безплатно, като е направено с много труд от моя страна. Разчитам единствено и само на вашата подкрепа, за да продължа да създавам все повече и по-качествено съдържание. Ако искате да дадите едно рамо на канала, има няколко начина да го направите. Едно, чрез опциите предлагани от YouTube бутона Tanks, с който може да оставите коментар с финансов стимул по ваше осмотрение или като станете почетен член на канала срещу месечен абонамент с сума отново по ваш избор YouTube обаче си задържа 30% така че аз лично предпочитам вариант номер 2 да ми станете абонат в Patreon където на месечна база може да дарявате сума близка до вашето сърце а ако сте фенове на еднократните транзакции можете смело да ми оставите нещо по револют ето това е QR кода просто го сканирате и сте вие както можете да пуснете и нещо по PayPal ето имейлът ми тук благодаря на всички, които вече ме подкрепиха.